Ще ядем като се приберем. Не, аз искам сега. Как сега, бе, момиче? Нали за това пазарихме, за да се направим вкъщи за ядене? Ама не, аз искам сега. Сега ще ядем. Добре, къде ще ядем толкова? Там ще ядем. Не мисля, че тук ще има нещо за ядене. Ариде, тук няма ли кой да ни обслужи? Извинявай, тук няма ли сети тялка? Един момент. Обслужването е ужасно. Беше за това. Аз съм Варгал. Какво съм Варгал? Варгал? Да. Слушам. Аз нищо не искам. Ти какво ще искаш? Меню? Кой е това? Минуто. Аз също не мога да разчитам. Добре, как ти? Искам това. Свърши. Добре, това. И то свърши. Добре, тогава искам това. За малко знаеш, ще го изтърва. Тук нещата вървят като топъл хляб, като топъл хляб. Добре, тогава искам специалитета на заведението. Добре. Какво специалитет? Това пише ли го там? И те аз нямам какво пише тук. Искам специалитета на заведението. Ние нямаме специалитет. Моля? Няма специалитет на заведението. Как няма да има специалитет? Нямате ли нещо специално? Тук един нормален клиент ще влезе и ви нямате какво да му предложите. В това заведение едно свясно меню нямате. Поне сложете една табела отпред да знаят хората да не влизат тук. Тая пещера. Добре. Един специалитет за младата дама. Делото не знам. Един специалитет за младата дама. Какво е тая помия? Специалитета, бе! Само ли го правите?